Вие сте с Добро утро, Европа. Аз съм Ани Балдиян. Следват новините. Жътвата в Южна България започна. Какви са опасенията на стопаните? В крайна сметка очаква ли ни поскъпване на хляба? Илия Проданов на пряката ни линия, заместник-председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Здравейте, господин Проданов. Добро утро. Вие сте на работното си място, доколкото виждам. Да, в компанията съм. Каква реколта очаквате? Променливото време, виждаме сега много дъждове, градушки, много топло време се сменят. Това отразява ли се на добивите на реколтата? Със сигурност притесненията, докато не преберем цялата реколта, са големи. Последните три дни забелязваме доста повсеместни валежи, интензивни на места с градушки. Има и поражения по доста посеви. Така че в момента най-голямото ни притеснение е свързано с климатичните условия. Как се отразява това на зърното? Със сигурност понижава качеството. Където има и по-големи бури и градушки, има и поражения върху количеството. Като очаквана реколта, това, което Министерството публикува като данни, около 500 кг среден добив, според нас е постижимо, но докато не приберем от полето всичко, няма как да сме сигурни. Може ли да се стигне до поскъпване? Знаем, че това е борсова стока и все пак и в крайна сметка ще се отрази ли на цената на хляба, което вълнува всички нас? Не мисля, че към момента има предпоставки за повишаване цената на хляба. Цената на пшеницата към момента е около 4 стотинки на пристанище. Повишение няма. Така че предпоставки за повишение цената на хляба не виждам. Количеството зърно като реколта в България ще бъде много-много над консумацията, която имаме. Така че предостатъчно качествена българска пшеница има за хляб. Но казвате, че качеството може да пострада предвид времето. Напълно е възможно в някои региони да пострада, но така или иначе ще има достатъчно качествена пшеница. Знаем преди време вашите протести, помним ги, отразявахме ги, свързани с вноса на украинско зърно. Имате ли притеснения все още в тази насока? Внос на украинско зърно в България към момента пшеница не се забелязва. По-скоро проблема ни с украинското зърно е вноса му в Европа. Реално пазарите, на които ние продавахме, платежоспособните пазари на Испания, на Португалия, в момента са заети от украинските ни колеги. Така че притесненията ни са по-скоро свързани с това, защото това зърно е произведено по съвсем други изисквания, по съвсем други. Така себестойността му е съвсем друга, така че оттам е големия проблем. А вие ще трябва да търсите други пазари, предполагам? Ами да, то пазар има, но цената, която получаваме на този пазар не е добра, не е рентабилно да продаваме там. Но в момента сме се насочили към Северна Африка, към Азия, места, които, особено Азия, не е много традиционно назад годините. Много ви благодаря, Илия Проданов, заместник-председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите.